Румен Стоянов, старши от Сливнишки герои, веднага след контролата, която изиграхте на помощното игрище на гимназията по транспорт. Първо мина първата контрола от подготовката, как я видяхте и как върви подготовката в отбора? Подготовката върви добре, според очакванията. Срещаме трудности с лоши терени и с зимните условия, но на този етап се справяме с това и отбора се намира в прилично физическо състояние и игрово за до период, средата на подготовката. Постигнахте и първа победа, надбихте тима на ЦСКА 48-3. Контролите, резултатите едва ли са най-важното, но имаше хубави неща. Така, видях добре движещ се отбор, кондиционно седиме добре, игрово също не бяхме много лоши. Разбира се, пропуснахме доста положение, което в един официален матч може някой път да ни изиграе лоша шега. Успяхте ли да покриете зоните, които опразнаха, така образно казано, от напусналите състезатели? И аз съм доволен. Мисля, че за вече втори-трети път казвам, че съм доволен от новите футболисти. Справят се с задачките. Мисля, че ще се справим с отсъствието на напусналите. Надявам се да изглеждаме солидно и през втория полусезон. Съвсем наскоро е и старта на отбора с отложения матч срещу септември. Да, септември е един, аз казвам много пъти, така добър отбор от така дублиращите отбори на професионалните клубове, един от силните отбори. Много време играят заедно. Съвсем сериозно се отнасяме към този матч и се надявам на нашия терен да постигнем добър резултат. Благодаря много и ви пожелавам успех. Мерси. Иначе доволно. Хубави работи в фаза на атака и грешки в фаза на защита. Утре ще си говориме повече неща, т.е. други ден. Утре почиваме, понеделник сме по същото време. Георги Симеонов, помощник треньор на Сливнишки герои, който отговаря за вратарите. Жорка, днеска премина още една контролна среща, макар и двустранна на отбора. Как видя новите момчета, които пазват в рамката на вратата? То е новото момче едно, Кристиян Димитров, който взехме от Радомир. Вратар с качества и най-вече младо момче, 2005 година роден. Така че се вписва на този етап перфектно към отбора. И останалото е работа и шанс за изява от старите вратари, нали, от миналия полусезон. Божидар Петров вече в ЦСКА 48 и останалите двама са си Янко Димитров, капитана на отбора, и Димитър Димитров. С тримата ще работиме. През втория полусезон всичко е нормално, нещата върват добре. Ти продължаваш да работиш, разбира се, и с юношите. Те как са, кога започват и какво следва за тях? Юношите вече водиме подготовка пълноценна. Първенството ще почне началото на март месец. Там сме добре в класирането, имаме два мача отложени от есента, които трябва да изиграем, и ако ги спечелиме, вече ще сме в борбата за първото място. Всичко върви добре. Много радостно е, че виждам непрекъснато в тренировките на първия отбор момчета от вашите подготвителни групи, от юношите, от старшата. Това ли е начина в такива, макар и тежки атмосферни условия, да се хвърлят тези момчета, да свикват с мъжете и да навлизат в мъжкия футбол? Ами да, по принцип това ни е целта и на работата, която вършим, наши момчета да стигат етап вече да са в мъжкия отбор, да се разчита на тях и така в такива двустранни игри да може да ги ползваме и да виждаме до къде са стигнали, дали може с батковците така да се премерят, както се вика. И аз съм доволен, защото вече имаме и в първия отбор момчета, които са тръгнали от тук. Надявам се, че отдолу ще дойдат други и след години вече отбора ядрото ще е с местни момчета. Изключителен пример е едно местно момче, което е минало и през твоите треньорски наставления. Мартин, който подписа само преди ден с ЦСКА София. Как се чувстваш ти от факта, че едно такова момче от нашия регион, от по-малко населено място, стига до върха в българския клубен футбол?
Много е хубаво, когато от нашия регион, то Драгоман тук е толкова близо, нали, стигне до един от, за мен е най-великия български клуб. Аз там занимавах се с вратарите преди години и го познавам от много малък. Още тогава се личеше, нали, че това момче има бъдеще и тогава с работа на неговия треньор Митето си личеше, че той може и успя, което много ме радва. Още повече, че както казаха от нашия район, скромно момче с много качество. Да се върнем и към вратарите в първия отбор. В какво кондиционно състояние са и готови ли са за първия матч в първенството? Аз мисля, че са в много добро кондиционно състояние, тренират добре. Мисля, че са готови ония ден в контролата, която играхме с ЦСКА 48. По 30 минути им дадох шанс, нали, за изява. Справиха се перфектно, запуснаха гол. Имаше така една увереност, сигурност, което ме радва. Преди да приключи това интервю, искам да те попитам как се справяте с тези условия, които в момента са за вас като база. Макар, че терените не са в най-доброто състояние, като че ли все пак сезона е по-благосклонен за вас. Ами да, аз през годините си спомням, че сме били в много по-затруднени положения. Нямали сме втори терен, както сега е тук, който е в едно добро състояние, въпреки калта и лошото време. Няма ги тези студове сега. Да, имаше един период около една седмица от подготовката, когато беше замръзнал терена, тогава използвахме изкуствения терен, но за един отбор от две групи, тези условия, които имаме, мисля, че са перфектни. Благодаря много и ти пожелавам успех. И аз благодаря.